Здравейте, аз съм от България и Янакън. Днес ще кажа как се тегли стайлове за Photoshop S5. Тук сме в сайта, аз вече стеглям, а пак ще ви стегля и ще ви покажа. Стайлове. Тук много, което си искате се избирате, че е нещо за мен. И това ще стегля 220 стайлове. Даваме на Doyland, натискаме тук, ще ви покажа пак, и тук натискаме Doyland. После идваме Doyland пак. Ето, даваме записва на файла. Да ви се не знае на автобусите. И идваме, вземем го тъй. Опс. Това не трябва да се види, ама стана. Къде е ни фотошопа? Да видим дали ще стане. Стана, бе. Ще направим една бяла снимка, ще напишем нещо. Неф, натискаем в Неф D, направим тъй. Чакаме, нещо ми забива, ама заради фотошопа забива. Да. Ще ви кажа нещо, който иска да е мой екип в България ТВ, да ми пише коментари, ще си гоним в скайпа с него. Искам да направя един хубав екип, да сме number one, както знаете. И който желая, може да се абонира за канала ми България ТВ. По този час много коли минават, ама няма нищо, пак се чува нещо. Сега ще напишем България ТВ. Под клипа ще поставя линковете. Идете линкове да се стег. Ще поставя линк да се стегнете. Ето. Сега написахме България ТВ. Идваме тей. И се избираме на това. Това е... Ето, видите, станаха при мене. Дали са вашата версия на Photoshop. Ето, виждате ли? Може да се смените и тук формата на текста, тъй нагоре и тъй. И нещо, ще пробвам да направя първи епизод на Need for Speed Most Wanted, ама нещо не стана. Не знам защо не стана, ако някой може да ми помогне, дали, защото аз записах с Camtasia Studio 7, зато ли не стана с Fraps, още мога да му разбира. Ако знае нещо, може някой да ми пише коментари и ще ви съм много благодарен. Това беше за днешния епизод с Photoshop. Втори епизод беше с Photoshop. И чао, до виждане.